Здравейте, приятели! Днес в предаването за красота съм поканила две гостинки, които са от салон за красота, Маргарита и Роза, които ще ни обяснат какво значи спа процедури, за кого са полезни и кога е нужно да се употребяват, кога трябва да отидем на спа център. Здравейте и добре дошли! Здравейте, приятно ми е да сме тук. Какво означава спа процедура, спа център? Напоследък е доста така модно. Вие добре го представихте, че ще бъдат процедури за красота, а спа център не е красота. Спа център е лечение чрез вода. Затова нашия център се казва не спа център, а релакс център. Значи ние ползваме водата като основно благотворно действие, но не наблягаме точно на нея. В нашото студио има класическите средства за разкрасяване в козметиката, всичките, които се ползват, плюс време за релакс, докато се извършва красотата, да се постигне и релакса, тъй като ежедневието е много напрегнато, съвременното общество трябва да има време и за разкрасителни процедури, пък и за почивка. Когато излеземе извън на София, е ясно, нали, всеки отива на спа. Но когато си в София да можеш да си позволиш красотата с почивката, е един прекрасен вариант за съвместяване. Спа и релакс е най-доброто, което може да се направи в София. Да, така е определено. Като комбинирано. Забързаното и стресирано ежедневие. Великолепно да има такова място уединено, където човек да се почувства нарелаксиран, отпуснат и да може да възобнови своята енергетика, да едновременно да се тонизира и да релаксира. Ще ми кажете ли с какви процедури по-точно успявате да накарате вашите клиенти да се почувстват красиви, отпочинали, релаксирали? Вие имате много процедури, за знаем, във вашия център, но да изборим някой. Да разясним. От козметичните и разкрасителните или от релаксиращите? От козметичните, нека започнем. Добре. А какви анти-ейдж програми имате? Имаме разнообразни анти-ейдж програми, в които са в зависимост от това, което трябва да се постигне спрямо клиента. Търсените по принцип са анти-ейдж процедурите и така след почистващите са анти-ейдж процедурите. Може би ще видим една процедура, която включва в себе си и почистващи елементи, и анти-ейдж елементи. Колеги, ако обичате да пуснем видеото. Да, за да можем да коментираме по-лесно. Сега, тук с какво се намазва? Кожата? Значи това по принцип са продукти, които са на базата на хидролизирана биохиалуронова киселина и които много добре се транспортират в кожата посредством на един апарат, който също е така не много мащабно изглеждащ, но пък като технология е 2 в 1. Ултразвук ионов уреза едновременно, вижда се сега как се боря с включването. Ултразвук ионов уреза едновременно действащи, до този момент поне няма друг такъв апарат или аз поне не съм виждала в България. Много рядко се така очаровам от дадена апаратура. Има някои, които са вечни и трайни, има някои, които са модерни за момента и бързо им се изчерпва времето. Според мен това е един от уредите, който ще остане доста траен, както ионов урезата в козметиката е била от 30 години назад. Да, 30, може да не е, но 25 със сигурност. Така и този уред ще остане като синергично действие и вече съответствие с продуктите, които се вкарват. Имаме различни постижения, нали? Най-вече антиейджния, това в момента правим и рекламираме. Но има хиперпигментация, има за акнеични кожи, има за топични дерматити. Нали, като това са програми, които не изключват лечение, но
Има подпомагат, да, и поддържат външното състояние, тъй като това е синергетика между вътрешно и външно действие, разбира се. А за каква възраст са подходящите процедури? Специално тази, която е хидратиращата процедура, тя се води анти-ейдж, но основното, което се прави, е дълбока хидратация чрез навлизане и задържане на тази хидролизирана хиалуронова киселина в дерма, директно в дерма. Значи тук прескачаме мезотерапията, която е инвазивен метод, иначе там също се транспортира директно в дерма. Това е неинвазивен метод, чрез синергичното действие на апарата да достигне в дълбоките кожни слоеве. Съответно трябва да има 7-10 процедури, за да може да се насити кожата. При по-възрастна кожа, вече когато е по-млада, достатъчно 4-5, да се свърши добра работа. Там има по-малко празнини. Коя е минималната възраст, на която може да се направи? Хидратиращи процедури се налага дори при много млади кожи, които са дехидратирани. Това е състояние на организма, което трябва да се компенсира, освен вътрешно и външно. Така че няма определена възрастова. Възрастовото вече е зависимост от броя на процедурите и съответно продуктите и програмите. Тук има лифтинг програма, която след третата процедура, четвъртата, след дълбокото хидратиране, вече се включва лифтинг за по-напредналите, по-напреднала възраст кожи. Се включва и точно този лифтинг ефект. Така че това е абсолютно за всяка една дама подходящ за запазване младостта на кожата. Най-добре се действа, когато се действа превентивно. Това е всеки. И колко процедури са необходими, ако жената е млада? Ами, ако е млада, 3-4 в сезон са абсолютно достатъчни. Да, като един път месечно, всяка дама знае, че всяко едно лице има нужда от поддръжка веднъж месечно, вече да. Зависимост. Да. А сега какво слагате? Сега слагам завършващата маска, която е супер довършване на хидратацията и съответно помага, тъй като те са гелови форми, които се нанасят, ако остане само с геловите форми, е добър вариант, когато е вечерно. Ако дамата трябва да продължи работния ден, да може да се транспортира по-дълбоко гела и след това да се измие, за да може да си нанесе ежедневния макияж. И това е едно от целите. Иначе и без маската е прекрасно действието на продуктите с апарата. Но това го предпочитаме, когато вечер идват клиентите и вече след това се прибират вкъщи. Няма част от ежедневието пред тях. Значи е препоръчително по-скоро вечер да се прави. Ами да, всички или пък дори да не е вечер, след това да може човека да се прибере. И да се отпусне. И да се отпусне. По-добре след работа, отколкото преди работа. Разбира се. За да има по-дълбоко действие. Разбира се, но както казахме, това не винаги може да се съобрази. Всичките живеем в забързан свят. Така че имаме варианти за двата случая. То зависи колко е стресова работата. В скорошно изследване бях чела, че при козметичните центрове, маникюристи, такива специалисти са с най-малко стресова работа. Така че ако клиентката ви е колежка, значи може да си направи процедурата и да отиде на работа. Няма стрес така. Да. Много ли млади жени напоследък се интересуват от такава анти-ейдж терапия? Или все още така навлиза? Всички жени вече са грамотни и знаят от какво да се интересуват и знаят какво би било добре за тяхната възраст. Значи вече културата на поддържане, особено за столицата и по-голямите градове, е доста напреднала фаза, така че работиме вече с изключително интелигентни клиенти и това е една от причините, които работата също трябва да бъде достатъчно сериозна. Нали? Не трябва да е лека и повърхностна и не ден за ден. Значи аз работя тая работа от 25 години. Имам клиенти, които
съм започнала да ги работя в млада възраст. Вече, разбира се, се я прехвърлили и няма грешка и забележка в процеса на поддържане през всичкото време. Нали? Трябва да можеш да видиш човека и след 25 години, да го погледнеш в очите и да кажеш, да, добре сме работили и затова резултата е добър. Нали? Това е доверието козметик клиент, което се гради с времето. Младите колежки в момента също знаят как да го правят. Има добра школа, вече нещата са на ниво. А как се прави това, че да се разбере, че този козметик е добър и е хубаво да отидем при него и да си поддържаме там кожата? Това е също както при лекара. Всеки трябва да го почувства индивидуално, да се убеди в надежността на човека в процеса на работа. Значи аз ако не представя правилно една програма, няма да ми има доверие. Човека, който е срещу мен, няма да дойде. Случвало ми се, обърквала съм се или съм била малко по-агресивна, нали, човек се учи цял живот. Тогава не се случват нещата. Трябва да бъде много премерено, много внимателно представено. Е, пък, както казах, програмата за бъдещето. Не програмата днес. Нали? Едно нещо не се постига с една терапия. Нали? Няма как. Всичко това е физиология. Значи трябват ежедневни грижи всъщност за кожата. Ежедневните грижи са стандартните, които всеки вкъщи си ги прави. Иначе трябва човека да се довери на козметика, за да се спазва правилно времето за поддръжка. Защото то е различно, индивидуално. А колко често трябва да се ходи на козметик, за да си поддържаме така кожата си? Това, което току-що казах. Анти-ейдж програмата е едно. Но за други неща, като пилинги, това, например... Това, което току-що казах, че всяка кожа има различна нужда, без значение даже от възрастта. Всеки сезон се правят различни неща. Нали? Не може лятото да се прави един пилинг. Така че това е една програма в времето за годината и за години напред. Значи правят се лазерни фоторежувенейшън процедури в зимата. Ами това са фотоподмладяващите процедури, които са доста така запознати хората напоследък и доста ги предпочитат, тъй като те работят за бъдещето. Или стимулират производството на колаген всъщност. Това зимата се правят те заедно с пилинките, лятото се прави повече хидратация, разбира се, есента след слънчевите лъчи също повече хидратация, анти-ейдж терапиите, зимата, пролетта и така, то си е определени сезони с определени изисквания. Определени сезони, определени процедури. Да. Добре. А вие имате и още много други терапии, които правите в салона. Ще ни разкажете ли за други неща? Например, за нещо като отслабване, стягане на тялото. Имате ли? Отслабване и стягане на тялото е малко силно казано. Отслабването е нещо, което всеки сам постига с спорт, с правилно хранене и така нататък. В помощ вече идват апаратните методи, които са по принцип и стягане, и лифтинг. И затова най-добре тук вече да говори колежката, тъй като тя е специалиста в тази област. Роза, ти ще ни разкажеш ли за... Един от методите, които предлага нашия салон, това е LPG процедура на цяло тяло. Като това е световно известен и световно признат метод и технология, механична технология, третираща локализираните масни натрупвания и целулита, които са неподатливи на спорт и диети. И ако може видео, колеги, да пуснем, става, за да видим въпрос за LPG процедурата. Устройство с регулиран пулсиращ вакуум, който повдига кожата. Всяка една от третиращите глави е оборудвана с два моторизирани валяка,
които захващат кожна гънка и я подлагат на енергична гимнастика. Като по този начин се постига разбиване на масните натрупвания, да, също то се така изглаждане. Се подложих на процедурата и всъщност се оказа, че е много приятна. Така е. Тази процедура не предизвиква болка, не пука капиляри, не образува хематоми. Тя е едновременно приятна, релаксираща и ползотворна. Особено е добра при третиране на отпусната кожа за възстановяване след бременност, при отточност, при забавен метаболизъм. В случая работим зона корем, което е особено подходящо при хора с лениви черва. Цялата терапия с уреда предизвиква едно подобряване на кръвообращението и на лимфотока. По този начин изхвърляне на излишните токсични остатъчни продукти от тялото навън. И това съответно съдейства за изглаждане на съединителната тъкан. Тя се преобразува, преструктурира се. Кожата става по-гладка, по-еластична. Така наречените целулитни образования, гръбавини се изглаждат. И съответно това съдейства за една по-добра релаксация, за по-стегната, по-финна фигура. И съдейства за цялостното подобряване състоянието на фигурата. А трикото, което... Да, трикото е необходимо, за да се получи по-добър контакт и по-добро захващане на съответно кожната гънка. В противен случай самото третиране върху кожата е неподходящо. То просто е като елемент, който е между апарата и кожата. Необходим. И колко процедури са необходими, за да има ефект? По принцип върви пакет от най-малко 10-12 процедури, които са през 2 или 3 дни, за да може да се стимулира естествено метаболизма. След което се правят поддържащи процедури, една на 2 седмици, след това на 1 месец, като винаги препоръчваме клиентите да съчетават LPG процедурите с един оптимален, рационален режим на хранене, с интензивно движение, пиене на повече течности и вода, за да бъде ефекта по-забележим и по-ефикасно да бъде съответно третирането. Да, и така би могло да стане по-бързо. Да, защото по принцип винаги човек, когато... Защото човек, не спазва здравословния начин на хранене и така само е. Да ходи на такива процедури... Да, винаги когато мерките са комплексни, ефектът е много по-добър и по-оптимален и по-дълготраен, определено. Добре. Други процедури, с които гледате вашите клиенти? Предлагаме много терапии, които са едновременно и за удоволствие, едновременно и за подобряване и на физическото състояние на кожата и на душевния баланс. Една от тях е традиционната турска баня, хамам. Тук можем да видим. И това е една типична ориенталска терапия, която съществува всъщност от много хилядолетия. Тя се е развила още от древните гърци, римляни, след това турците са я доразвили. И в нашия център предлагаме хамам, който включва парна кабина. Първо трябва да се мине на парна кабина, така ли? Да. Колко време там се стои? Около 15 минути. 15 минути тялото подготвя загрява. Тялото, да, за следващите процедури. Време на парната кабинка под въздействието на високата температура и високата влажност. Кожата много добре загрява. Порите се отварят и по този начин се стимулира изхвърлянето на всички токсини от тялото. По този начин е възможно по-лесното отстраняване на повърхностните мъртви клетки по време на следващия етап от процедурата, или това е експолиацията с кисе. Тук представяме последващия етап, което е масажа с ароматизирана пяна и с специално купринено чувалче.
като... Да, това чувалче се накисва в вряла вода с сапуни, които са направени специално за спа центровете. Меко се обгръща тялото с тази пяна и започва леки релаксиращ масаж, който напълно неутрализира стреса, премахва умората, възстановява еластичността на кожата и също се отразява изключително благоприятно върху тонуса на човек, върху неговото самочувствие. Той се почувства изключително възстановен, тонизиран и изключително отпуснат и успокоен. И успокоен накрая. Така е, да. И готов за още, може би. Готов, да, и за следващи терапии. Това е възможно отново в нашия център. Какво се препоръчва след турска баня или няма специална препоръка? След турска баня са изключително подходящи последващите въздействия на кожа с различни кремове, масла, които съдържат натурални есенциални аромати, тъй като кожата е с отворени порите, по-добре попиват от съответно продуктите, които се намазват върху нея. Те проникват чрез кръвообращението или лимфотока върху вътрешността на организма и въздействат върху всички органи и тяхната функция. Като може да се продължи хамама с масаж, като нашия салон предлага разнообразие от масажи. Предлагаме както цялостни масажи, класически на цяло тяло, който може да бъде тонизиращ, релаксиращ. Предлагаме и частични масажи само на гръб. В случая това, което представяме, е класически релаксиращ масаж на цяло тяло, като се започва от гърба. Салона предлага също хавайски масаж, ломи-ломи, антицелулитни терапии. А може терапии ли да обясним на зрителите си, как не всеки е запознат? Да, това е класически масаж, който включва 4 основни похвати: поглаждане, разтриване, омачкване и вибрационни похвати. Всички те въздействат върху различни части на тъканта, върху кожата, подкожието, мускулатурата, върху централната нервна система, като по този начин активизират обменните процеси и съдействат да се релаксират мускулите, в случая, ако има напрегнати мускули, ако има схващане на сухожилия. Там обикновено има схващане, може би, когато работиш на компютър. Да, чрез палпаторния усет, съответно масажиста веднага може да усети къде е проблемната зона. В случая тук работим стъпала, или още това е рефлексотерапия. На стъпалата се намират в умален вид всички органи от човешкото тяло и когато въздействаме по такъв начин, то ние оптимизираме тяхната работа и тяхната функция. По време на този масаж се обработват както мускулатурата, така и може да се работи върху биологично активни точки, които са по меридианите и с цел въздействие на вътрешните органи и балансиране на протичането на енергията вътре в човешкия организъм. Това е пак част от рефлексотерапията или от зонотерапията. В случая обработваме зона, която е за гръбначния стълб. Тук третираме гръдния кож. С тези движения се подобрява вентилацията на белите дробове. Дишането става много по-дълбоко, по-успокоено, отпуснато и по-забавено. И по този начин, съответно, клиента почувства голямо успокоение. Преди това сме работили зона корем, където се подобрява така функцията на жлезите с вътрешна секреция и на органите в коремната кухина. Това е на цялостно въздействие. Масажа въздейства не само на физическо ниво, но на умствено, емоционално, психическо и душевно. Това е една цялостна терапия.
То е няколко неща в едно. И физически човек се отпуска, и душевно, и емоционално. Да, точно така. И е препоръчително за всеки. Тук няма питам за възраст. Да. Може ли да ни кажеш, ти спомена няколко вида масажи? Да, да, така е. Да ни предлагаме класически масаж, който се нарича още шведски, или той е разработен през 18 век от шведски учени, затова се нарича още шведски. Той включва съответно похватите, за които споменах преди малко. Другият основен масаж, който предлага салона, това е хавайски масаж ломи-ломи. Той е екзотичен масаж, дълбоко релаксираш. Ломи-ломи означава разтриване, размачкване и всичко това, нали, в голяма степен. Т.е. това е голям цялостен масаж и е дълбоко релаксиращ и се постига мощен стабилизиращ ефект дори само с една терапия. Характерно за него е, че се работят различни части на тялото едновременно, например рамо и противоположно стъпало. И това едновременно? Се дава, да, уникално. Това значи, че два човека работят върху клиента? Може и двама да работят, но може да работи и само един терапевт. Да. Тъй като движенията са плавни, ритмични, от глава до пети и обратно. Това създава едно уникално усещане за много ръце, работещи заедно. И тъй като човек е трудно да се концентрира върху едно място, това е предпоставка за дълбока релаксация. Този масаж е изключително предпочитан, тъй като техниките са по-различни от на класическия и са дълбоко въздействащи. То е наистина едно уникално преживяване, което може да се нарече дори един ритуал за възстановяване на душевните и физически сили. На хармонията на човек. Да. Ако мога да допълня с колежката, много хора смятат, че това е само един глезещ масаж. Това е само едни поглаждания. А дълбоко се лъжат, гледайки дори някой, ако го гледат, могат да кажат, те разтегат ръце напред-назад, докато всъщност действието е много по-дълбоко, отколкото е на нормалния шведския масаж, класическия. И това не се ли опита, не може да се обясни с думи. Трудно би могло. Нали, тя каза едновременно въздействие на две противоположни зони, тогава клиента почва да се раздвоява горе ли ми е по-добре или долу ми е по-добре. Къде точно ми е по-добре? И точно тук става пълното отпускане на съзнанието. И на двете места може добре. За да почнеш да усещаш навсякъде удоволствието. Това е наистина един уникална система и техника. Стига да е наистина правилно направена и поднесена, защото тя не може да се научи ейта и набързо. Или, то си една философия, трябва си една доста сериозна подготовка, за да мога да се постигне наистина този резултат. От специалистки кинезитерапевт се правят. Да, но това трябва наистина допълнително да е обучен специалиста. Не е достатъчно класическия масаж и да вкара елемент от другия. То така подходящо ли е да се смесват 2-3 вида масаж или като се започне с класически, трябва да е само класически? В една терапия? Да, в един масаж. Или не е добре? Не би било добре. Най-добре е метода да си е целият. Този, който се е започнат, с него да се довърши. Аз поне така смятам, не знам. Специалистите дали са. Да, има случаи, в които рефлексотерапията и комбинирането на различни видове масажи ни похвати, не е изключено. В смисъл такъв, добре се отразява и на тялото, и на психиката. Според мен няма проблем Може да се комбинират. Може би, когато прецени специалиста, че има нужда от по-дълбока обработка, определен участък, тогава се прилагат съответно от класическия масаж похвати. Това, което трябва. В един класически масаж може да се прилага акупресура, рефлексотерапия, зонотерапия. За какво помага акупресурата, зонотерапията? Акупресурата е цяла наука. Това е един далеко източен метод, който съществува от хилядолетия.
и се базира върху на работа върху биологично активни точки, които се намират върху меридиани в човешкото тяло. И по този начин се хармонизира протичането на енергия вътре в тялото и се стимулират съответно вътрешните органи и се балансира работата на всички функции и системи в организма. Акупресурата помага за много болести на сърдечно-съдовата, храносмилателната, дихателната системи, кожни заболявания, заболявания на отделителната система. Въобще, то е един алтернативен метод за лечение, който много успешно се прилага в съвремието и на Запад включително. Трябва ли да е съчетано с масаж или ако се започне с акупресура, трябва да е само акупресура? Или е хубаво да се съчетае с нещо друго? По принцип може да се направи терапия само акупресура. В друг случай е възможно да се прибави работа върху акупресурни биологично активни точки по време на обикновен масаж класически, в зависимост от преценката на терапевта. Тоест, като дойде клиент, той може да каже, ми оплакванията са ми такива, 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 да каже какво чувства и вие да му определите всъщност терапията. Да, да. Така е по-добре, колкото той да решава, защото нали, не е професионалист. Да, добре той да представи своите така проблеми и съответно с преценката на терапевт или на специалист се решава какво да бъде третирането. Комплексно е, винаги се получава взаимодействие между клиента и терапевта. Има ли разлики в избора на масажи специално между мъже и жени? Мъжете да предпочитат едни видове, жените други видове? Не смятам, че има такова разделение. Например, шоколадов. Шоколадова терапия. Мъжете са по-склонни да интерпретират и да опитват новости. А те са по-склонни за ново. Докато жените, когато нещо им е харесало, те се придържат към това, което им е харесало. Ти спомена шоколадовите терапии. Да, ето това са по-дамските избори. Ароматерапии, шоколадови терапии, пилинги в парната кабина. Идват ли, примерно, мъж и жена двойка, които искат да си направят едновременно някаква процедура и вие да има какво да им предложите, така че да е полезно и за двамата и в същото време да си изкарат приятно? Разбира се, че винаги има какво да се предложи, като съответно консултацията и с тяхното желание и нашите препоръки става средно положение и пак казвам, дамите избират глезещите процедури. Не, че господата се отказват от тях, но така те повече различни масажи са склонни да опитат. Дамите повече различни терапии, нали? Защото масаж и терапия са различни неща. Шоколадовата терапия ти така хубаво я спомена. Шоколадовата терапия е уникална като въздействие, освен като антиоксидант, като хидратация, тя въздейства и респираторно. Нали? Самия аромат въздейства на кората на мозъчния център, я възприема и съответно се повишава хормона на щастието, ендорфина, което... Особено ако и хапнеш малко от маската. Ами, от маската трудно би могло да се хапне, не е толкова вкусна. Значи, чистия шоколад е какао. Той не е сладък, не е и вкусен. Нали, освен за някой. Но пък след това се предлагат напитка, топла шоколадова напитка за компенсация, да. На изострения апетита момент. Това са много, много добри релаксиращи, тонизиращи са всичките процедури. Нали? Не може да се каже едната повече или едната по-малко.
различните настроения искат различни процедури. А кажете сега за настроенията. Ами... Ако е в добро настроение човек, каква процедура да опита? Много си конкретна, Деси. Добро или не добро. Значи да, когато е изморен човека, по принцип трябва да се работи за тонизиране. Нали? Да се съживи. Когато е в добро настроение, всичко възприема добре. Е подходящо. Да. Другото, което е по-важно, исках да кажа, че това е в нашия център по-различното е това точно, че всеки клиент индивидуално бива обгрижен. Значи ние имаме сауна и инфракабина и парна кабина, които не могат да се ползват от 5 човека едновременно. Значи, то е персонално за клиента, който има час в този час. Ако той иска компания и си доведе придружители, би могло. Но в същия момент не може да пуснем друг клиент в сауната. Точно по тази причина. Подхождате индивидуално. Подхождаме индивидуално. Да, той, ако иска компания, моля да заповяда да си я доведе. Но когато иска да релаксира и да е сам, да е повече с мислите си и с... това, да не се разконцентрира от влизането и излизането на други хора. И това е по-различното всъщност, защото оттам, от влизането на сетне, той е обгрижен персонално от определения специалист в центъра, с определените процедури и това е нестандартното и различното от повечето. Те са и по-голямите спа центрове, където всеки си влиза в сауна, в инфракабина, поляга си в релакс стаята, сам се грижи за себе си. Докато тук е обгрижен през цялото време от човек, който дори да го консултира. Значи едно влизане в сауната не е така безобидно, както на пръв поглед изглежда. Нали? А колко минути най-много трябва да се стои? Най-много не може и да се стои толкова колкото е максималното време за сауна, тъй като има престой, излизане с почивка, душ, отново престой и така това е вече индивидуално как го възприема организма, как се чувства. Един се чувства добре след 20 минути, друг след 40. Но так, няма ограничение на времето, точно казано, но не бива да се прекалява. И затова трябва да има един човек, който все пак да следи тази работа, нали, да може на време да предупреди, че е прекалил с затоплянето или пък обратното в парната кабина с влажния въздух. Това е персонализиран подход към всеки клиент. Това е бил замисъл, това беше идеята за създаването на центъра и го следваме неотлъчно. Което всъщност е най-доброто. Да, не само печалбата, нали? Дай да пуснем 4 човека в сауната, нали? Защото ще е по-добре като финансов резултат. Но пък, да, но пък се губи другото, което е, да. И така. И хубаво, че се умявате така да се образявате с искането на клиента, да подхождате индивидуално, това е, говори много добре. Инфрачервените кабини за какво се използват? Инфрачервената кабина е доста по-различна от сауната, като излъчвател е инфрачервени лъчи. Колежката ще моля да ме допълни, ако пропускам, защото тя е по-силна. Но там загряващото действие е по-бавно, започва отвътре навън, не както в сауната се нагряваш, нали, постепенно от външния част на кожата довътре, даже то стига до дерма, хиподерма. Докато при инфракабината започва отвътре от 10-15 см дълбочина, мисля, че е параметъра в дълбочина и вече излиза навън, което пък изпотяването съответно вади по-голяма част от токсините по-качествено и тя е имуномодулатор, всъщност самата червена светлина. Прекрасна е за този сезон, който започва грипния. Да. Точно имуномодулатор, не когато е болен човек,
когато има възпалителен процес, не е добре. Профилактика, но преди... като профилактика е чудесно. Активизира защитните сили на организма. Добра е също и при третиране на целулит, тъй като преструктурира съединителната тъкан и стимулира изхвърлянето на отпадните продукти много добре. Значи, това е много подходяща процедура за предстоящата зима. По този начин разбрах, че човек може да се кърли, да не се стигне до разболяване и до грипа, който в момента... За превенция. Превенция, да. Максимално повишаване на имунитета, което също се получава и с релакс елемента, тъй като се подобрява нивото на ендорфините се повишава количеството и съответно щастливия човек е по-малко болен. Разбира се. С механичното третиране всъщност по време на масаж също се стимулира отделянето в организма на подобни морфиноподобни хормони, ендорфини, които имат обезболяващ ефект. И които също поддържат високи имунни нива на организма. Съчетахме вашия параметър за здраве и красота, всъщност. Да. Защото е паралелно, при нас е паралелно. Да. Здравето да. С красотата. Здраво тяло, здрав дух. И красиви, разбира се. И красиви, да. Всичко е хубаво да е съчетано. Да. Да се грижим за себе си, чрез процедури, да се грижим за духа, чрез масажи. Да, за духа, за физиката, за емоциите, за цялостния баланс. На... Така че, ако трябва да обобщим, кажете сега нещо към вашите съвети към нашите клиенти. Ами ние доста дълго говорихме. Последен с две думи, защото вече сме към своя край. Да, да обобщим е точно така. Здравето, красотата върват ръка за ръка. Здравето и красотата върват ръка за ръка, наистина. Ами, това, което аз препоръчвам на милите дами, е наистина по-често по възможност да се грижим за себе си, да се глезим. Нека да послушаме съветите на Маргарита и на Роза. Наистина има ефект от всички тези процедури, от всички тези терапии, за които те споменаха. Така че нека не живеем така, работа вкъщи, само задължения. По-добре е да си доставяме и положителни емоции, мили дами, по-добре наистина. Те, както казаха, понякога, ако имате възможност в провинцията, на спа център, ако не, в София, в техния център е много релаксиращо място, където можете да се заредите с... много положителна енергия и да релаксирате съответно, след което се почувствате бодри, още по-млади и съответно заредени с така страст към живота. Аз мисля, че всичко това го казвам отговорно и е истина. Така че апелирам към вас, грижете се за себе си по възможност. Поне колко пъти... Веднъж месечно е малко, но веднъж седмично по възможност, минимум, трябва всяка жена да обръща внимание на себе си, за да се чувства и тя добре, пък и мъжът ще се чувства по-добре, ако тя се грижи за себе си, нали така? Ама защо се обръщам само към дамите? Това важи и за мъжете. Стресирани от работа, на края на работния ден, е хубаво да отидете пък и вие да се поглезете. Няма само жените да се глезат, разбира се. Всеки го заслужава това нещо, независимо от пола. Така че надявам се да сме ви убедили да живеете така за мига и да се глезите. Желая ви положителен, прекрасен и весел ден. До нови срещи!